Здравейте, аз съм Ейви, а вие гледате Music Space TV. Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Камен заедно с Ейви. Ей, ти как си? Аз съм добре, а ти? И аз съм супер. Имам нов сингъл и ново видео. Видяхме го, между другото. За тези, които не са го видяли, ще имат възможността сега да го видят. Кажи, как беше тази нощ? Тази нощ беше много дълга, много яка. На промоцията имаше много готини хора, които много се радвам, че дойдоха и ме уважиха. Имаше добри отзиви и искам да се питам дали на теб ти хареса. Аз, между другото, останах шокиран и приятно изненадан от многото визии, които ти сменяш в видеото. Как се реши на толкова много и различни неща? Значи, ако трябва да ти кажа какъв спор имахме с стилистката Златина Тодорова, значи тя искаше, ако може в един ден 10 визии да направим. Викам, жена, ти хубаво имаш идеи и желание, но все пак бъди милостива. Така че това беше най-оптималният вариант. И мисля, че се справи страхотно. Общо взето обсъждахме идеите и се получиха доста интересни неща. На Златина ни беше идеята за онази златна звезда? Разбира се. Аз си мисля, че вече златният член си намери своята златна звезда. Ужас! Не се ли замисляше вече над киното нещо, кариера, това, нова? Нейна беше идеята, много трудно ме убеди, между другото. Просто до последно не исках да слагаме тази звезда. Ами, колкото до киното, да, влече ме много. Надявам се да имам шанс и късмета. Все пак в България се снима толкова много сериали. Кой знае, дано някой ми обърне внимание. Ето. Да. Дано не е заради Златната звезда, ако ми обърнете внимание. И така. Всъщност се разпролети се и аз обичам да питам, за да сме полезни на нашите зрителки. Как поддържаш ти тези завидни форми? Завидни имаш предвид закръглени или? Не, напротив, точно обратното. Моля ти се, видяхме ги. Миналата година преди лятото тичах, ходих на йога, т.е. правих упражнения, поддържах си тялото със спорт. Каквото и да си говорим, много са малко хората, които без да правят нищо, без да пазят диети, успяват да поддържат добро тяло. Нека се върнем на самата промоция. Кой беше там, как си изкарахте, гост, изпълнители имаше ли? Ами, първо искам много да благодаря на всички мои приятели и популярни лица, които се съгласиха да участват в видеото. Някои бяха така много набързо влезнаха и излезнаха от кадър. Нямах много време. Те ме уважиха и на самата промоция, за което благодаря. Абе, изкарахме си готино и, както миналия път казах, надявам се все повече купони да се случат на парчето тази нощ.